прво видео на YouTube. Ставам денес. И сега ме скрипикаме, како нема толку добро работи, али овој поескапи. Ова не може да не пара. Ето, сигурно, а видите ма колку ми пол. Ovo ne znam koga kako pitanje na materice kanal. Traži like. Ili na materice traži like. Na materice kanal. Znači, na materice kanal će like. What? Ui! Tako. Ja ne umiram deci. Znam kako dugo je vreme. Nego isto je ovo. Da nema nikakvo vreme. What? Было новое видео. Это было много доброго видео. Не вылетали. Не знам дека може на тоа да се покари. Уй! Уй! Яу, де одлети? Не могу поставить play button, then we go for the play button. The more like it на мати, сколько на дойме до 100k и свързва play button да го допилим. What? Бегай, бегай. А върна се човек няма. Да. Fuck. Дечки, може да питам нещо от видеото. Ще ме влезе. Сега, вие много интересно ли видим опа, това, джумп. Аз гледам дека треба да джумпам, а види позади силе. Еба така да джумпам.
Apenas se llama nada, olvida. Uy. Kamu dong belen tata. Dai mi stai banho dia mi baza. Llevo-me. Stai ma me ba. Ovo tu. Uze. Ora tu dia. Podia. Evo ga. Isi bato. Te. What? Mama. Ребята, аз не мога да чекам. Уй. Ки снимаме обане да одетки читудете на матиците в канал. Ки има много добър видео. Снимаме обане да отневаме на филм. Защото ако снимаме тези ако така добър видео и сите на матиците в канал. Само очекайте. Това виждат следни моменти, които ставам с много. Когато се дадам на идея, да. Мало таквото... Не! Да. Гледате салва. Извини, добре. Папасе! Ahora mogu. Не можам. Give me my name. Да, ти могу так могу. Mama, ini macamnya. Aku lihat tuh kami pun di sana mau kerja. Belum mau bisa jalan, foto di sana tidak. Aku mau itu. Dah. Atual que eu já vivi. Nema te să-i skip tsunami. Ciao!